Йордан Спасов. Дивотинският манастир. Каква природна красота! Небето се избистри в синева. Тишината е вълшебно свята, а гората в пурпурна позлата. Далеч от всякакви угрози, душата ми е пълна с възторзи. Прилив на младост и сила, дар от природата мила. Каква девствена тишина в топлата прекрасна есен. Оставих всичко на страна в щастливи мигове унесен. Пред мен е гората, пъстра, с красиви краски. Полъхът на тихия вятър гали ме с нежни ласки.